Радар. Радар. Фестивал отвъд границите на джаза, електронната и съвременна класическа музика. Между 17 и 23 август в комплекс Хоризонт, Радио Варна и Бар Кубо. Радар Фестивал 2014 представя 17 август Tin Man and the Telephone. Холандско джаз трио с видео и интерактивно приложение за смартфон и таблет. 18 август Историята на Били Холидей в звук и картина. Проект на Jazz Story и Андрония Попова от Насекомикс. 19 август култовото британско електронно дуо Plate. Ветераните свирили с Бьорк и Лондонската симфониета. 20 август Парергон, Великобритания. Пиано, електроника и визуализация с класически фрагменти от Клод Дебюси и Ерик Сати. 21 август Euphonics, България. Електроакустичен амбиент с видеоарт. 22 август немският проект Neophobic, джазови атмосфери, електроника и видеоарт в реално време. Фестивалът е в подкрепа на кандидатурата на Варна за Европейска столица на културата 2019. Билети в мрежата на Eventim, както и на сайта на фестивала www.radar-festival.eu.